Желание, трудна загуба за вас тук на стадион Христо Ботев. Кое ни ви достигна, за да бъде, за да има по-друго лице бера в този момент? Много неща не ни достигнаха. Не е сега момента. Излизам заради уважение, че трябва да се свършите работа. Меко му казвам, съм разочарован страшно много. Хубавото на всичко това е, че следващия матч чука на вратата и ние трябва да променим коренно нагласата си и поведението си на вътрешен терен. Липса на концентрация, това ли беше за тези грешки, които допусна Боро, особено преди третия гол, мисля, четвърти? Индивидуални грешки, но мисля, че не е момента да... Ще бъда краен и мисля, че не е момента. Просто нещо, в което съм сигурен, че феновете на отбора и собствениците не заслужават такова поведение. Игрово. Очаквате ли такова поведение в другите мачове? Виждали ли сте го допреди? Мисля, че това е един... не съм убеден, но това е най-слабия мач. Има ли някой от футболистите, лично от които сте разочарован? Ще го разберат лично, няма... Опитам се да бъда концентриран и да не... Да не прекачвам, да не бъда, защото не е място тук да кажа точно какво мисля, но ние сме показвали и аз съм убеден, че отборът ще реагира.